Състезателката на спортен клуб по лека атлетика Берое и олимпийска вице-шампионка Мирела Демирева завърши на седмо място в Рим. Това бе втори старт за сезона за Демирева, която не успя да запише по-добър резултат от 188 см. След като завърши пета в Юджин, в Рим Демирева започна с успешен опит на 180 см, след което трябваше да прави два опита на 185. 188 см бяха преодолени от първи опит, но след това Мирела не успя да се справи с 191 и при трите си опита. Рускинята Мария Кучина отново пребори конкуренцията, като единствена преодоля гросмайсторската граница от 200 см.